Накратко искам да ви запозная с устройството на кабарайдата. Ето отклончото тук. Тук, както виждате, има един кожен яр, който свързва редица дървени части. Най-важната от тях е така наречената кайдоница. Тя е куха и има 9 дупки. Една в горната част, 7 в горната част, една ето тук долу и една девета ето тук. Звукът се възпроизвежда чрез тази малка част, наречена пискун. Както виждате, тя има цилиндрична форма. Ето тук има един разрез, който възпроизвежда трептения, които, благодарение на които става възможен звукът, характерния звук на гайка. Ето тук долу имаме така нареченото ручило. Както виждате, то бива съставено от няколко части, три по-точно. Всяка една от тях се нарича клейме. Те са... Ручилото е подвижно. И в горната си част има също един пискун, който обаче е по-голям от този на гайдоницата. Но принципа, който работи, е абсолютно един и същ. В горната част на гайдата имаме така наречената надоялка. Тук долу има една малка кожена клапа, която не позволява въздуха, веднъж паднал в меха, да се връща обратно. Както виждате, тук има още няколко части, които се наричат главини. Те свързват дървените, важните дървени части на гайдата с меха. Всъщност, вие виждате една малка част от тях. Вътре в самата гайда има още.